ние миналия път си говорихме за юнит-тестване или по-миналия, като мисля, че само ми споменахме, не си спомням дали писахме юнит-тестване, мисля, че не. Не. Сега ще навлезем малко по-навътре в това какво е юнит-тест, защо ползваме и как да пишем такива, че да можем да си направим проект, на проекта, с който ще завършим този курс. В общи линии, какво е unit test? Unit test е код, който тества друг код. Като обикновено този код е в метод. Така че може да кажем, че е метод, който подобрява друг метод, дали работи правилно. Като е хубаво да тестваме само един метод в нашия тест, да не тестваме твърде много неща, защото когато тестът се провали, трябва да знаем какво точно се е счупило, без да се налага да четем кода на теста. И да тестваме, освен че да тестваме само един метод, и да тестваме само с един тип параметри. Тоест, да речем, тестваме дали реагира, какво става, когато дадем null на някой метод, и това е, няма да тестваме с други параметри. Така. И разбира се, името на тестващия метод е ясно. Ако се провели теста, точно какво се е счупил. Тук има един workflow, който не се вижда много. В общи линии имаме програмиста прави промени. Програмиста изпълнява написаните вече юнит тестове. Съответно, някои тестове се провалят. Програмиста оправя дефекти и дефектите и съответно изпълнява отново юнит тестовете. Тогава тестовете минават и тогава вече програмиста знае, че кода му работи или поне, че няма да счупи вече съществуващия код и може съответно да го мърчне, да го добави към този основния бранч. Защо използваме юнит тестове? Намаляват сложността на кода. Тук се, може би е малко странно тази връзка, но ако пишем код с идеята, че ще бъде тестван, то тогава ще пишем по-добър код, защото ще се стремим методите ни да са кратки, да правят по едно нещо, за да може съответно и тестовете ни да бъдат добри и да могат да ги тестват. Юнит тестовете позволяват кода да се променя, т.е. няма да ни е страх, че ако пипнем нещо, ще го счупим целият проект и няма да знаем какво сме счупили, защото юнит тестовете ще ни помогнат да намерим точно проблема, който сме предизвикали. Кода лесно се разширява, това е същото, т.е. може лесно да добавяме нов код, без да се притесняваме, че той ще повреди стария и съответно като добавим и тестове към новия код, нали, вече всичко е ясно, че ще работи. Така, бързо се открият нови дефекти. Както вече казах, ако направим грешка, юнит тестовете веднага ще изгонят и ще ни кажат къде. Намалява цената на тестването. Тук се има предвид на ръчното тестване, защото разбира се, всеки път си има и такива тестери. Но, съответно, колкото повече варианти тест кейсове покрият юнит тестовете, толкова по-малко ще трябва да тестват тестерите. Съответно, цената става по-ниска. Така, и предотвратява регрешън. Какво е регрешън? Ами това е обратното на прогрешън. Регрешън е да се върнем назад, т.е. да направим някаква грешка, която се появяват някакви дефекти, които са били оправени в миналото и сега се появяват отново. Така че чрез тестовете това става. Добра практика е, когато да се появи бъг и той бъде оправен, след това да се напише тест, който проверява този бъг дали е оправен. За да може, съответно, ако се появи в бъдеще отново този бъг, теста веднага да го хване, да не трябва да се разчита на тестерите. Да ги хващат тия неща. Тоест, всеки бъг може да се появи само веднъж чрез юнит тестовете. Така.
как точно се използва, с анотации, поне в JUnit библиотеката, ние с нея ще работим. Методите, които са тест методи, се анотират с клюмба тест и в тях използваме assert методи. Това започват методи, започват с assert. Assert означава потвърждавам или указвам или нещо от assert. Тоест, един вид, това е метода, който прави самата проверка. И тук в различни методи, assert методи е различно, но например в този пример, имаме, първо имаме съобщението, което ще излезе, ако това е грешно. И после имаме очаквания резултат, очакваме 0. И след това имаме съответно самия метод, който тестваме. В този случай тестваме multiply, т.е. умножение. 10 на 0, 10 нулева явно се подигна. Очакваме 0. 10 на 0, да, това е умножение. 10 на 0, очакваме 0 и съответно, ако това бъде нещо различно от 0, това ще хвърли exception, който ще бъде хванат като провалил се тест. И целият този тест ще се провали. Тук може да видим всъщност, това е един метод, това не е клас, това е един метод, по който се казва multiplication of zero, integer, защото е на zero, името е малко друго, но ако този тест хвърли грешка, веднага ще знаем каква е грешката. Ще знаем, че умножението, умножение по 0 не връща 0. Така че името в този случай, името на тестовете обикновено е по-дълго, отколкото името на нормални методи, обаче това ни помага да разберем точно какво е фейлно. Така, тук да се върнем малко на именуването. Понякога, в повечето случаи всъщност, класът се казва както се казва и класът, който тестваме, само че с думата тест накрая, т.е. Geometry Test или там DB Helper Test, каквото ви е името на класа. Така, методите трябва ясно да описват какво тестват. И както видяхме в предишния пример, голяма част от тестовете се използва конструкцията should, do something, should, нали, би трябвало да върне нещо. Нещо трябва да върне друго нещо. Това е очаквания резултат и вече ако тестът се провали, ще знаем, че това не се е изпълнило. Например, ето тук тези две имена на тестове, order should be created, съответно поръчките трябва да бъдат създадени или menu should get active, менюто трябва да бъде активно. Това са анотации, които се използват в JUnit. Упс. Така, имаме тест, което го видяхме вече. Това се слага над метод, за да каже, че този метод е тестов метод, който тества методи. Съдъде имаме и други варианти. Имаме тест с expected равно на и тук може да дадем някакъв exception, който се хвърля. И в този случай тестът е неуспешен, ако не се хвърли exception. Тоест, очакваме да се хвърли exception. Ако не се хвърли, значи нещо не е наред. А като се хвърли, приключвате се. Като, да. Директно, всичко... дори някъде горе да не се изпълни целия. Да, приключвам. Просто да се хвърли край. Да, това е, например, тестваме, имам някакви методи за база, за четене на файл и файлът не съществува и съответно логично е да се хвърли exception, че не съществува файла. Така че проверяваме дали такъв exception се хвърля или там нещо лъжим и замазваме положението. Някакъв начин. Имаме и timeout, параметър, който ни казва, че този тест не трябва да продължава повече от известно време, времето е в милисекунди.
И ако се надвиши това време, тестът е неуспешен. Може да имаме и методи, които са с анотация before и after, като съответно това са методи, които се изпълняват преди всеки един тест. Защо са те? Ами да речем имате някаква инициализация на база данни е лош пример, защото тя стана само веднъж. Ама да речем зареждане някаква картинка или нещо от този сорт, което трябва да стане преди теста, преди всеки тест, да речем, че тествате UI, не знам, не мога да сета за подходящ пример в момента. Но това са методи, които се изпълняват преди всеки тест. Или след всеки тест, before и after. А имаме и before class и after class. Тук е подходящ пример с базата данни, да речем, преди да изпълним всички методи от DB Helper Test класа, ще изпълним метод, който се казва, да речем, инициализира базата данни, за да може всъщност в самите методи да работим с базата данни. Това е статичен метод, който се изпълнява само веднъж за класа, преди всички останали тестови методи. Имаме и ignore анотацията. Като имаме и просигнал, имаме и игнор с съобщеници. В общи линии, като сложим игнор, този тест се скипва. Т.е. когато натиснем да изпълним всички тестове, този тест не се изпълнява. Защо се използва това? Аз съм дал пример. Например, ако имаме някакъв тест, който, да речем, прави 65 000 записа в базата данни и това отнема 1 час, съответно ние ще му сложим игнор. Със съобщение, че това отнема 1 час, само който иска дали наистина да види дали ще се записват все 5000 метода, тогава да го изпълнява. Така, добре, и нека да направим някакъв пример, че аз мисля даже след като направим простите примери, да вземем един написан код и на него да му направим тестове. За начало, нека да се направи един нов проект. Java Project. Calculators. И тук си създам един клас, и ще се вижда, който да речем ще е калкулатор. И в него ще имам различни методи. Нека да го направим интересно. Нека нашия клас калкулатор да бъде Singleton. Да видим дали ще може да го тестваме. Така. Ниче имаме имаме private constructor. Имаме public метод getInstance. Защото няма логика да имаме много обекти от тип калкулатор. Един е достатъчен. If instance null, instance calculator, иначе не няма нужда от иначе return instance. Така, нашия калкулатор може да му се създава само един обект. Добре,
и да му добавим някакви методи. Например, public app. Тип float. Има две числа. Събираем обекта на близки. Additive. First additive. Second additive. Добре. И съответно връщаме така съвсем простичко. Добре. И ще добавя още един метод, който ще намира разстояние между две точки. Като вътрешно за калкулатора ще направя един вътрешен клас. MyPoint. Който ще е структура и ще има просто хикс y. Това си има такъв клас в Java, но все пак искам да си имам и аз. Така, и сега вече ще добавя един метод, който ще използва MyPoint. Distance. И ще намира разстоянието между тези две точки. Point from my point to от до. Така, хубаво. Ще не го прочета обаче. Така, да, ще трябва да връща. Добре. И сега, каква беше формулката? Корен квадратен от добре. Не го мисля, че е толкова. From fix minus точка fix на квадрат. Следващия квадрат ма точка power, обаче по-бързо е просто да ги умножим по себе си. Така, плюс игреците. Това ще копираме, ще сме на хиксовете с игреци. Окей. Сега не знам защо това не му хареса. Може би връща давал. Да, връща давал. Добре, не ще връща давал. Няма нужда да конвертираме. Окей. Сега нека да направим тестове за това нещо.
как да направим тестовете? Кликам върху тук в проекта. Тук имаш някъде JUnit Test Case. Ето, JUnit Test Case. Супер. И то автоматично, тъй като бях кликнал върху калкулатор класа, автоматично ми създаде, иска да създаде калкулатор тест клас. И аз му казвам добре. Така, и иска да добави JUnit към build-пата ми. Аз му казвам добре. Така, единственият проблем е, че ми го добави тук в дефолтния пакет, заедно с калкулатор класа. По принцип е хубаво или да си имаме отделен пакет за тестовете, или да си имаме отделен проект за тестовете, защото трябва да има някакво разделение все пак, да не ни се мешат тест с нормалния код. Добре. И тук имаме един насъдъчен, който не го споменаем в презентацията. Имаме fail. Fail в общи линии нищо не проверява, а директно фейлва теста. Така. Добре. Само, че ние ще го махнем. Какво ще проверяваме? Започваме отгоре надолу. Като за начало, какви публични методи имаме? Ще разглеждаме нашите класове като черна кутия. Тоест, не ни интересува вътре как работят точно. Интересува ни само това, което един потребител отвън може да види. В нашия случай, аз какво мога да видя за калкулатор класа? Ами само публичните неща. Тоест, мога да видя getInstance метода, мога да видя add, и мога да видя distance и myPoint, разбира се. Значи сега да тествам тези три неща. GetInstance, add и distance. Да започнем с GetInstance. Как ще кръсти този метод? Ами, CalculatorInstance should not be null. Това е една от възможните грешки. Може GetInstance да ни връща null. И как ще го асъртна? Имаме асърт. Има се едно, което е точно за null. Може и equals да използваме, разбира се. Assert false, assert not equals, assert not null. Така, имаме assert not null. А съобщението, което ще изведем, ако се провали теста, е calculator instance is null. Така, и обектът, който проверяваме, е calculator.static. Тези неща трябваше да са static. Нали е singleton? Get instance. Окей. Така. Та имаме assert not null, calculator get instance. В общи линии само това ни интересува дали инстанцията е null. Окей, написахме един тест. Да напишем още един. Public Void. Какво ще тестваме? Добавяне. Add. Adding
numbers, adding positive numbers. Numbers should work. Това не е много описателно. Ако този тест фелна, няма да разберем точно какъв проблема. Но все пак тестваме добавяне на числа, така че имаме assert equals така, това ми дава, че е грешно, че е деприкетно, сега ще видим защо. Но да речем, да казваме, че тестваме добавяне на положителни числа. Искаме 8 и ще използваме, нека тук отгоре да си направя един калкулатор. Ето calc е равно на calculator.getInstance. Едва ще го използвам. calc.add и ще добавя 2.6. Да видим дали ще даде чак малко стойност. Да видим сега защо е деприкетно това. Може би защото assert equals сравнява два дабъла, а както знаем дабълите имат прецизност, която не е много ясно по какъв начин идва и до каква десетична точка е, т.е. зависи. Понякога прецизността е 7 или 8, или това беше за флота, не знам. Като и в нашия случай, съответно, може това да върне грешка, макар да е вярно. Вече може да е 8 да го представи като 7.999999, а calc.add, като добави 2.6, всъщност да си върне 8.0 и съответно, макар двете стойности да са една и съща, да ни дава проблем. Най-вероятно има метод, който освен, че сравнява двете стойности, има и някаква допустима грешка за прецизността. Добре, ядем този. Delta, точно така. Имаме expected, actual и delta. Очакван, реален резултат и delta. И даже аз ще използвам него. Като в нашия случай ще дефинирам делтата горе. Тя double ли тя не? Double. Но е цяло и едно. Добре, да, това го прие. Окей, и ще копирам този тест и ще го ще пробвам точно, ще пробвам да го счупя. Като ще добавя да речем 3.9999 и 0.0 не всъщност 0.0 само че това е за флотове. Ще поменя това на дабъл. Добре. И да видим какво ще стане. Би трябвало да се работи. Трябва резултатът да е около 4. Разбира се, трябва да сменим името. Adding floating numbers with great precision. Така.
добре, нека да изпълним тези тестове от този етап. Я ви какво грешки са дадени. Ап не е дефиниран. Здрасти. Само не троши. Така. Добре, сега като го записах, ми даде някаква... Аха, защото не съм записал този. Да. Окей. Нямаме някакви грешки, дайте да пробваме да пуснем тест. А, къде беше това? RNS JUnit Test. Така, ето тук отстрани, можем или не можем да видим, че имаме 3 изпълнени теста. Ето можем да ги видим точно кои са. А може да видим за какво време са били изпълнени. Повечето са били изпълнени за минимално време, само този, който е с прецизността, е бил изпълнен за 1 милисекунда. И да, и това е. Само че не можем да видим каква част от кода ни покриват тези тестове. Което е важно, защото понякога се стремим да покриваме определен процент от кода с тестове. В този случай не го правим. Така че, сега нека да си инсталираме един tool, който ще ни позволи да видим колко процент от кода ни е бил покрит от тестове. Така, само ще ми трябва интернет. Така, бях си намерил... Аха, Eclipse.ema се казва това нещо. Да, добре. Само чакам да ми дойде интернетът. Супер. И да видим. Най-вероятно ще може да го инсталираме вътре от самия Eclipse. Така. Добре, добавяме да я намерим от плагините, ако нещо четем тогава от сайта. Help. Install new software. Веш ли е тук? Eclipse Marketplace. Добре. Така, нека да потърсим Eclipse.ema.
Да. Добре, имаме install. Би трябвало, след като инсталираме този плагин, ето тук при Run конфигурацията да ни се добави нова опция, да ни се направи coverage на кода. Трябва да рестартирам, добре. Имаме вече ето тук нов run mode, който се казва coverage. Нека да го пуснем, да видим какво ще стане. Добре. И ето тук ни излезе едно меню. Нека да го видим отдолу. Което се казва coverage, и не го виждате, няма значение. И пише проекта колко процента е бил покрит от тестове. 59% от проекта е бил покрит с тестове. Все пак имам само един клас, така че това е нормално. Покрити инструкции 46, пропуснати инструкции 32, общо инструкции 78. Може да, разбира се, да го разгледаме и в детайли за всеки един отделен клас. Само че при нас няма да е много интересно, защото имам само два класа. Тестовите класове ги боли като 100%. Затова е хубаво съответно тестовия код да ни е в друг проект, за да може да е реалния процент. А калкулатор класа ни го смята като 31% покрити от тестове. Може да го разгледаме в още по-големи детайли. Виждаме, например, че getInstance метода сме го покрили 100%. Калкулатор конструктора сме го покрили 100%, add сме го покрили 100%, обаче distance е на 0%, както и myPoint. Не сме тествали този клас. Така че, нека да се опитаме да направим 100% test coverage. Това може ли да дойде от тази страна? Добре. Какви тестове? Да видим какво имаме в калкулатор. Така, в калкулатор имаме конструктора, той ни е покрит, виждаме зеленичке. GetInstance също го тествахме. Add го тествахме. Нека да тестваме сега Distance. Той ни е червеничък. Нека да се направим. Направим един метод, който ще тества distance метода. Distance between да започнем с тестване на дистанция по права линия. Between center and between center and point should be point values. Не се разбира много. Не съм много добър в писането на тестове, очевидно. Това, което иска да кажа е, че ако имаме едната ни точка е 0,0, с нас е една променява MyPoint Center. Така, защо не ми позволява? Import. Защо не ми позволява? Import.
Какъв му е проблема? Това е публик. Публик е. Няма с публик. А, той е вътре. Той е вътре. Всичко е публик. По-публик от това няма на къде. Импортвам го. Каквето точка е обратно. Ремувам го. Сега импортвам пак. Добре, после изчистим проекта, може би да се прави. Така, и center точка. Ето, работи. Х равно 0. Да, ето прави се. Ставам. Е равно на 0. И имам и другата точка. My point. X axis. Ще нямам ни. Така и X axis по Y ще е 0, по X ще да речем ще е 5. Point on axis. Добре, should be point value. My point би трябва да е клас. Да. Дефолтен конструктор. В нормален клас. Не виждам какъв му е проблема. Това ще го видим. И това, което искам да тестваме е един калкулатор. Значи assert equals очаквам 5 и сега ще разметнем calculator.getInstance.distance от центъра до x-аксиса. Трябва да даде точно 5. Така. Нека да, да запиша. Да clean. Да пусна. Не ще. Добре, какъв му е проблемът? Сначала мога да го изнеса в отделен файл. Ако не ме кефи. Защото MyPoint се използва само в калкулатор, от него зависи. Нека да видим дали се прави. Ами нещото отгоре го беше импортнал като calculator.mypoint, така че би трябвало да може да се използва нормално. Така, видим сега дали ще се оправи. Да, оправи се. Заста. Мисля малко. Да, ви свършихте ли? Е сега, само дам една задача. Така, добре. Да видим само каква е грешката. Да мета distance. Не е applicable за MyPoint и MyPoint. Сега да видим. Точно за MyPoint е.
Какво му става сега на това? А, отгоре сме импотнали... А, не, не сме. Но ето тук може би импотнат стават. Не. Ще импотнат. То се чупи, то се оправя. Странна работа. Добре. Разбира се, трябва да дадем и прецизност. Прецизността ще ни е отново 0,01. И нека да пуснем този тест. Така, 4 от 4 минаха. Добре. Тест каверджа никакъв е. 100%. 100%, макар че ние знаем, че не е всъщност 100%, защото не сме тествали всъщност MyPoint коса, но то няма какво да се тества на този етап. Трябва само полет. Окей, супер. Разбира се, като добри програмисти, трябва да направим поне още един метод, който да тества логичното нещо. Distance is как се казваше това свойство? Че х плюс y е също като y плюс х. Операцията събиране имаше някакви свойства и едно от свойства беше това, което е нетранзитивно. Добре. Ами нещо така е, да. Метод ще си... Значи, distance метод ще би... Mirroring. Добре, whatever. Така, права си два обекта от и до. Така, този път няма да са. Така, това пък да не е int, не е float, трябва да сложа f. Така, и 5 и 7. И сега ще проверя дали distance от from до to е същото като distance от to до from. Какъв е проблема? А, това пак го ще давали, така че пак трябва да има прецизност. Добре. Нека да проверим. Да, така работи. Добре, супер. И това е лесното. Да, за прецизността, тъй като тук използваме double, double. А в памета double не се пази по еднозначен начин, което означава, че ти можеш да пазиш 3 на едно място и 3 на друго място и в памета това да са различни битове. Тоест да е всъщност да е 2.99999999 или другото да е 3.00001. Но това пак е 3. И ние трябва да му дадем някаква прецизност, а да знаем, че нас не интересува горе-долу до кой знак. Тъй като, нали, този начин, по който се пази в паметта, не ни позволява да правим точни сметки и точни сравнения. Добре. И сега
Ще ви дам една задача да отида да си говоря с Силина малко. Имате ли някакви проекти от минали пътища с бази данни? Не. Добре. Добре тогава. Тогава дайте да направим... Да направим библиотеката. Искам да тестваме база данни с JUnit. Затова да направим нещо с база данни, като аз мисля да направим някаква библиотека. Може да е без да не е такъв web проект, да си е просто Java проект, пак ще използваме MySQL, да. Но да направим библиотека, да може да се добавят книги, да се взимат книги под наем, да има потребители и някакви такива неща. Вие си решете точно какво ще има в библиотеката. Вие ще го направите, вие, ако искате, първо направете проекта, после добавете тестове. Аз като се върна, ще видим как ще го направим обратно. Първо да правим тестовете, после да пишем кода. Окей, и 15 минути за това. Предлагам. Нека да направим едно проектче, библиотека. Да, Test Driven Development. като за начало ще направя един тест клас. Library Test, звучи добре, само че ще бъде в пакет тест. Добре. Супер. И тъй. Започвам. Library. Курса Library. Това трябва да има курса Library. Като за начало ще бъде ли Singleton курса Library? Ще може ли да се дават няколко инстанции курса Library? Първи, че предвиждам да може една библиотека, един клас Library да е свързан с една база данни, според мен не. Така че ще го направим Singleton. Значи имам метод getInstance. Public static library. Instance. Няма нищо да пише. Код. Return null. Добре. Какви други методи ще имам? Ще имам public void. Add book. Ще добавя книга. И ще приема book. Така, само че нямам клас book. Създавам си клас book. Опс, не беше така. Стопа, има някакъв клас book. Ти не го импортна. Create клас book. Така, добре. Създавам си и метод lend book. Даване на книга под найем. Също така има book. Добре. Създавам си метод find book, който ще връща book. Добре. Ще търсим по име. Ще имаме и метод login. Username и password. Да, това е
едно първо име, защото може да имаме после някакви други. Да. И тук ще връщаме нъл. Така, имаме логин, ще има метод is, който може би ще правят, значи няма да го пишем. Ще имаме и метод logout. Който е логиннат, ще бъде логаутът. Добре. Това е. Това е. Това е. Да, next level. Окей. И нека да имаме един клас, който ще тестваме всичко. Клас тестваме. Това ще се направя main метод. Едно учение. Main. Ще знам library. Добре. Library.addbook. Newbook. Така. Точка. Findbook. Library.addbook. Въобще един просто използвам метод. Това не е необходимо. Нека да пуснем да видим какъв coverage имаме на тестове. Искам да пусна. Това, library test, run s, junit test. Така, и един фелващ тест. Да почнем да пишем тестове. Така, имаме като начало addBook should как да познаем, че книгата е била добавена. Added book should be found. Ако добавим книгата, трябва да може да бъде намерена. Сега въпрос е това да бъде тест ли, защото тук тестваме два метода. Не знам. Нека да си направим книга. Да си направим библиотека. И да добавим книгата към библиотеката. Така. И после да намерим тази книга. Found book. Find book by name. И за тази цел трябва да вземем името на книгата. Тя няма име обаче. Get name. Така че отиваме и създавам такъв метод. Така. Той връща нъл. Добре. И това, което трябва да
сравня дали са равни. Двете книги. Да, бук и фаундук. Какво ще даде този тест? Как ще мина ли тест? Да, това питам. Дали това ще даде вярно или грешно? Ние казваме, че в GetName дахме, че е нещо ново. Да, грешно. Защо е грешно? Защото фаундбук връща нул. А бук не е нул. Добре. Значи време е да напишем код в findbook by name. Да. Да. Значи в library слагаме един списък с книги. Защо не ми го? Какво не му харесва? Ха, тега не помня. Добре. Така, и сега findbook by name връщаме първата книга. Значи пишем възможно най-простия код, който трябва. Значи findbook by name return books.get zero. Така. Да видим. Чао да се сработи. Не. Всъщност, хвърли exception. Не, че не мина теста, ми хвърли exception. Защо? Защото липния null. Значи, нека да се напишем един тест, който подправява това. Instance should not be null. И асъртваме set not null library.getInstance. Така, рънваме теста. Два теста и двата фейлват. Така, значи е време да отидем в library и getInstance. Да го направим да не връща null. Ами, какво да връща? Няма какво да го направим, освен да си направим една променлива library instance, това да е статична, защото иначе в такъв статичен метод няма как да е такова, връщаме instance, а отиваме, пускаме готов пак фейлва и затова правим проверката if instance on null. Instance on new library. Добре, и library се инициализира, инициализира се и booklist.
Добре, пускаме пак тестовете. Така, единия минава, другият. Index out of bounds exception хвърля. Добре. Така. Лего, защо го хвърля? И защото Adbook няма не добавя книги. Добре. Най-просто е просто добавя към books.addbook. Добре. Да видим сега. Минава. Всички минават. Окей. Okay. Addbook should be found. Добавили сме книга, намираме книга. Всичко е наред. Така. Сега трябва да проверим дали добавят книга също като намерената книга. Added book should be same as found. Добре, какво правим? Книга, нова книга, на книгата и задаваме име, set name, няма такъв метод, имаме, правим си го. По принцип не пишем тестове за set и get, така че тук може да си го спестия това разхождане. Така. Защо се кръсти string? Тук му оправя чест. Добре. Сетвам име. И сега трябва да съртна. Всъщност мога да си изведа name от отделна променлива, да е по-ясничко. Така. Assert equals очакваме. Да, очакваме name, а това, което ще получим е значи искаме търсената книга да е същата като, като добавената книга. Ние тази книга не сме я добавили. Така че ще трябва да я добавим. Така. Вече нам да търсим книга. Findbook, същото име. И името на тази книга да е същото като name. Тук да става малко сложно. Нека да изнесем в друга поменя. Findbook. Findbook. Така. Имаме книга с име, библиотека, добавяме библиотеката, намираме книга с такова име и проверяваме дали са равни. Искам... един тест явно. Кой ли? Ето този. Добре, значи не става. Трябва да видим Findbook by name, какво връща. Предишната ни имплементация вече не работи и сега вече трябва да напишем нова, която да прави това нещо. Скъбуваме нещо. Така. If name.equals book.getName. Book. Иначе връщаме на. Добре.
втори опит за тестовете, пускаме ги. Пак фейл. Що фейл? No point of exception. Е, сега ще го добъйнем, да ви не какво става. Така, да видим от букс. Имаме една книга с име АСД. Добре. С кое се минаваш нататък? С тези. Така, и тук какво имаме? Name ASD, дали е равно на book? С name ASD. Връщаме book. Found book с name ASD, дали е същото като name ASD? Интересно. Добре, да се върнем в другата перспектива. Така, в теста, който фейл, обаче не е този, който писахме до сега, а е added book should be found. Добавена книга трябва да бъде намерена. И това, което фейлва е, тук създаваме книга. Добавяме тази книга. И търсим тази книга по име. Обаче името е null. И затова фейлва. По какъв начин да рефакторираме този код? Ами трябва да добавим име на книгата. Тогава обаче това става също като долното. Значи просто търсим някаква книга. Всъщност. Да, винаги ще има някаква. И трябва да сме сигурни, че книгите ще имат винаги име. Значи е време да, да направим един тест кейс за book. Или всъщност при създаване на книга. Да, просто в book ще му сложим конструктор. Задължителен. И по друг начин няма да може да се. Няма да може да се дошнал. Да. Book. String name. Добре.
Да, и след нея вече е безсмислено. Добре. Да видим да пуснем тестовете. Теста в така подмънчета. Така, тестовете минаха. Добре, Jorgen Code Coverage какъв е? 75,6%. Да видим. Всъщност е 60%. А, бук не сме го кавърнали достатъчно. Я да видим какво не е кавърнато. Setname не сме го използвали до сега в тест. Така, иначе Library. Library имаме няколко, които са на 100% и няколко, които не са въобще. И така трябва да ги направим всичките да ги тестваме. Окей. Аз нямам нещо друго, а следващия път ще ни е последния. Така го реших. И ще си говорим за дизайн патърни. Ние Singleton го използваме често, обаче има доста други варианти. Ще си говорим за трите групи дизайн патърни и ще споменем по един-два патърна от всяка група. И след това вече който иска, може да ми представи проект до Коледа. Тоест, мисля да не правим такова общо представяне, освен ако някой човек не се въвлад заедно, по-скоро се разбира всеки по-отделно и представя проектите и приключва. Да. Най-вършно е да почнем да използваш Eclipse в средата на това. Може да го познаш, че има само нови там групата, на който 15 минути. А какво за Eclipse? Не, просто като трябва да се виждате, ще бъде реформа. Това се